утро. Часът е 8. И ние какво правиме? Трябва да си преместим колите, защото днес идва багерът. Точно така. Ето ги колите. Това тук трябва да изчезне днеска утре. Компостера трябва да се качи в лехите. Тук трябва да се заравни. И какво още след малко, защото чакаме Миро да вземе решение кое, как, що. Както и чакаме багера, нали, който да свърши всичкото това нещо. Да, махаме първо автомобилите. Вълнуваш ли се? Направо умирам от вълнение. Не ми ли личи? Ще е много интересен ден. Хайде. Товари се. Ела тука, любов моя. Какво искаш да кажа? Кажи нещо. Ами, сега най-накрая може би ще имаме истински повдигнати лехи. Да. Може би най-накрая двора ни ще започне да прилича на нещо красиво. Ами той сега се прилича на нещо красиво. Да, смятам, че сега е момента да покажем какво направихме вчера. Така ли? Да. Добре, ще да го видят направим. Хората. Така. Въпреки, че не сме снимали. И да, ще покажем. Да видите, че отново ще вдъхнем живот на някакви неща, които вече са били използвани. Ох, покажи моя стайлинг. Така, апартъркат. Представям ви модел 1987. Че ти така ли ходиш в гората? Аз така ходя, да. Да. Исках да кажа, че сега тук също ще махнем този коловоз. Ето това тук коловозче. За да може да минаваме с по-ниски колички. И след време, когато забогатееме, някаква скална маса, чакъл, макъл, нещо ще насипеме. Но да, това след време. До сега само ще махнем коловоза. И така, по-важното, не е малко. По-важното е двора. Да се изравни. Да. То не е изравняване, защото този наклон си има. Просто се заглади най-вероятно. Не знам как се казва. Ще покажем на хората. Да. Как ще стане? Мисълта ни е, че кафе няма. Отиваме да пием кафе и докато пиеме и чакаме багера, ще дадем някакви уточнения. Ей тук покажи колко лошо е станало. Ей тук. Има огромен коловоз. Да. Ей това тук трябва да се махне. Това тук трябва да се махне. Еми то реално една педя тук само и тук още една станаха две педи. Да. Това ще прави багера, заради това разкарахме колите. И същото, което е, нали, че сега той ще докара багерчето с камионче. Ще го разтовари горе. Докато багерчето работи, ще говоря с момчето дали може да натовариме желязото на камиончето и да отидеме да го изхвърлиме. Боже, жива да не бях! Тъй като вече сме събрали всичкото желязо от двата имота и отиваме го изхвърляме наведнъж. И те така, те! Уху! И този клип ще не бъде вайрал. Ай ми спира, че много са лигави, ме. Така, вървим си ни тука и какво да видиме. Виждаме, ето тук едни плочки, които са ни подарък от нашия виртуален приятел. Е, той е реален вече. Който стана вече реален, нали, член на канала. Виктор Дингилски, който сам човека беше отишъл някъде, натоварил се ги на колата, докарал ги до тука и сам ги беше разтоварил, тъй като ми беше звънял някъде, където аз не съм го чул и така нататък. Тези плочки тук ще влезнат също в употреба. Ще ги преизползваме. Но тъй като той ги е хвърлил тука, без да ни пита, нали? Ай, за да не ни притеснява, той това каза. Да. Няма да се кача до вас, за да не ви притеснявам, когато го видяхме. Да. Сега ще ги натовариме на бобката и бобката ще ги качи нагоре, така че пак ще ги рециклираме. Така че благодариме, Вики. Благодарим много за жеста. Те са освен тука.
и тези тук, които хич не са малко тия плочки, но както виждате и положението на коловоза е много лошо. Та, вземаме си плочките и тук багерчето прави код знай. Това е по план. Сега отиваме да пиеме кафенце, да ви покажем какво сътворихме двамата скали. Има да, още за доизкусоряване, но все пак да дадеме актуализация. Какво беше? Измори ли се? Изморих се и си поседнах на новата ми тейка, в която трябва да се изшкури и лакира с бухимит. Дали ще лакираме с бухимит или с корабен лак, или с бялата биширена боя, още не сме го измислили. Или бяла блажна боя, която имаме, стига с тези биширени бои. Е, трябва да е такова актуално. Да, да. Имаме си много хубава печица, която ни е подарък от едни наши приятели. Да. Освен пейката обаче. Пейката. Нещото, което аз бях много впечатлена. Ето тези стойки, които са гранитени. Гранитена стойка за чадър. Уникална. Отдолу е на колелца, така че може да се мести лесно. Ето. Да. Така, имаме си две. Това тук трябва да го разкараме. И нова маса с два стола. Е, тя е старата отгоре, всъщност. Да, това е старата стойка, на която бяхме монтирали нашата горна маса. В малко пред релакс зоната. И си направихме малка масичка тук за кафе. Да. Мале, ние сме станали толкова рано. По принцип, слънцето изгрява от там. Обаче още не е изгряло слънцето. То е изгряло, не е стигнало до нас. Да, затова имаме и стойка за чадър, така че тук може да си пием кафенцето сутрин. Елат сега с мен, още нагоре. Идваме. Още една пейка. Добре. Имаме люлка. Люлката отново ни е подарък, отново от същите хора, за които само едно голямо благодаря мога да кажа. Няма какво друго. Да, малко е скъсана. Да, ще го оправим. Да, когато му дойде времето. Сега Шишо ела тук, ще ходя напред по едно кафе. За цветята? Ами цветята, да, те хората не са ги виждали. Сега тук само да се оплача, че тези жълтите нещо не им върви. Ето, увяхнаха 5 лея. Тук на тези жълтите не им върви. Не знам, във всичките секции е по същия начин. Това тук лънче е щупено, затова е увяхнало. Но имаме други калибрахолата, имаме петуни, имаме... Деосперма, ето това тук, с камъчетата. Този път съм се постарала и да ги аранжирам, както виждате. Но на жълтото калибрахое продължава да не му върви. За сметка на това имам едно друго прекрасно жълто цвете от Люси и Миро. Ето това е влачеща се роза. Която влачеща се роза ще бъде монтирана на нашата арка от сватбата. Защото такива бяха плановете по принцип. Някога в бъдещето ще бъде направено това. Имам си жасминче. Имаме и други видове жасмини. Имаме много неща, мушката и така нататък. Имаме и въже за скачане. Мия. И така. Има и руса. Може да покажеш русата. Да. Еми, вижда се. Да. Ето реклама за цветенцата ти, любов моя. И багерчето сега идва да оправи ето това тук. Доколкото е възможно. Добре. Аз предлагам кафенци. Да. В смисъл, предлагам да ми направиш кафенци. Приема ли са моето предложение? Еми, приема си. Какво да правя? Това тук обясних защо е вече тук. Да, тук. Ама кажи го пак, защото някой попадна на това видео. Сега ще кажа много хубаво, нали? Ама... Да, тези кофи са за да изравниме ето тук, понеже на места има бабунки. Така че изравняваме и тук ще опънем една друга
трева, която вече е купена. Ето и тук да покажа цветята. Тук даже малко ги беше наваляло повече, защото точно тук валеше, котките си скачат, ментата си расте. Да, всичко е приказка. Да, и има трева. И сме готови за зимата. Да, най-важното е, че сме готови за лятото, готови сме за зимата този път. Единствено, ако стане потоп, не сме готови за потопа. Но се надяваме да не става. Точно това така. Е. Хайде да направя по едно кафе и стига сме се обяснявали. Айде. Оп, забравих масата да покажа. Ето сега имаме дълга маса, малко по-тясна. Пейка отляво, пейка отдясно и тук временно. Ето така, направих тази пейчица, понеже тук е счупено кърчето. Временно, да не остане за постоянно. Сега показваме багерче бобкатче. Еба си бързото. Доста бързичко това, бе. Ама той това е верижно. А, не. Това не е. Днеска си с някаква нова машина. Или тя си е негова? Само няма кой да работи сега. Аха. Познато ми е. И Миро има същия проблем. Има багери, няколко има. Два, три, ама кой ще работи? Това е проблем. Така, момчетата идвайки към мен, тук ще поуправят пътя. Аз си още чакам Миро. Миро, къде си бе, момче? Оставя момчета да бачкат. Сега Ради ми е закарал камиончето горе при железата, така че пия едно кафе за 5 минутки или даже няма да пия, ще изчака Миро и през това време ще почна да товаря камиончето, защото те в обедната почивка ще отидат да занесат всички железа на вторични суровини, да изкараме кешче и така. Двете машини са тука, работят. Вече ми е много по-спокойно, но ще се гърбене и днеска, може би и утре, може би и в други ден. Но случват се нещата. Айде, след малко ще покажем какво сме направили. Какво бе, любов моя? Миро го няма, не знам.
ставаш, Миро? Закъснява момчето. Да. Е, много си хубавичка, бе. А, благодаря. Ненци трябва да има. Ти си с ръкавици. Какво правиш? Ами, прибрах... Натовари ли камиона? Да. Браво. Сега, значи, ще видиш. Сега ще пим кафе само. Да. Какво викаш? Имаме един хамак, който също ни е подарък. Само, че няма пътнището, най-вероятно е скъсано. Така че първо трябва да видим как изглежда хамака, да го сглобим в следващите дни. Да. И на база това как изглежда, ще намерим в интернет, най-вероятно се продават резервни такива. Може Виктор, той нали се занимава с такива неща? Да, това беше другата ми идея, понеже пейката, както видяхте, е скъсана. Виктор Дингилски се занимава с претапициране, реставриране на мебели, показва ни някакви неща, хора. Изглеждат брутално. Чак ме хваща я, защото във Видин, помниш ли, че имаме едно кресло, което сигурно е на повече от 100 години? Може го вземем и да помолим Виктор да ни го направи. То няма място вече за нас, ние кресла на 100 години ще правим, любов моя. Може, но това за в бъдеще. Сега имаме по-важна работа, двора, да не се разводняваме и разхвърляме. Така. Ето, обръщам да видите къде е паркирал камиончето. Как е паркирал камиончето? Отворил, за да не вдигаш много високо. Да, даже вратичката ми е отворил. Каза, като напълниме колкото трябва, затваряме вратичката. И това всичкото отива вече на вторични. Много от вас ще са много доволни. Поздрави на тези от вас. Така, след като изхвърлиме желязото, вече обяснихме. След това махаме и компостера. И така се случват нещата пред нас. Ще имаме фаца, деца. Да. Не е ясно, но... Да. Айде да... Кафенце ли ще пием или да почваме? Да, кафе ще пием, защото... Да, трябва. Трябва. Окей. Okay. Ясно ми е въпрос. Ти ще взех без алкохолното вместо кафето. Как си, майсторе? Недоспал. Недоспал? Защо? Защото нямам толкова свободно време. Айде, бе, за какво ти е свободно време? Отсън спомен няма. Отсън спомен няма. Трябва да свършим работата. Значи сега сме обещали на хората, че отдолу ще изчезнат железата, ще има фаца вече, компостера ще се махне. Гледам магистрала. И тук става топ лукса, да, правят магистрала до имението, топ лукса. След това квадрата 8000 евро. 8000 евро? Да, квадратен метър, да. Какви са тия ниски цени, ма? Ние да не сме... 80 хиляди евро квадратния метър. Ние да не сме усил от растика. Виж сега, виж, трябва да сменим валутата на биткоин и ще се оправя. А, така може. 8000 биткоина квадратен метър. Охо. Аби един биткоин да е, квадрата пак доволно. Може ли само да кажа нещо във връзка с това? С биткоините ти. Не, имам един приятел, който е лекар и човека си беше купил апартамент в Бъкстон в София. И тук наскоро ми писа, ай ти така и така, къде живееш, нали, какво става там, има ли свободни места около вас. Но викам, човек, ние в момента живеем в едно бунгало. И той вика, добре, може ли да го видя това бунгало? И му го показвам, нали, като знаете как изглежда бунгалото, в което живеем. Той вика, човек, това е рай, защото той е ловец. Обича да ходи сред природата на различни разходки, походи и така нататък. А около нас, ако сте забелязали, само гора. Не са забелязали. Сигурно море. И на човека супер много му хареса, обаче има проблем. Няма място, което може да се купи вече. Точно така. Виж сега, което не става с пари, става с много пари, така че... Ама ти забелязали, че там, където са изчистили, пише, имота не се продава. Около нас имотите се продаваха и се продават на извънземни цени. Какви? Вече нямат имоти за продаване. На какви цени продаваха последно около вас? Еми, примерно има една къща, дето е, да кажем, два пъти колкото ваше, ще я продават за 500 000 евро. Двора ѝ е завършен? До фургона. Да. Двора ѝ е до фургона. Да, да. С малки двор. Парцел няма декар. Тук няма декар и половина. Да. Да, айде сега, стига сме се фукали, давайте да пим кафето и да почваме да работим. Плакваме се, имаме много работа по двора, плакваме се. Така,
смятам да започнем с товаренето на железа в камиончето. Почваме ли, майсторе? Ги разделяме. Как така? Ми е това примерно, сега не раздавей. Другото е... Това ми трябва, това остава. Добре. Ето още веднъж да погледнем кое как изглежда. И хиперлапса, нека започни сега! Искам да изкажа огромна благодарност към всички вас, които ни подкрепяте финансово. Вашата подкрепа ни дава възможност да продължаваме да създаваме съдържание и ни вдъхновява да се развиваме. Специални благодарности към нашите членове: Гита, Миро, Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Леля Катя Готви, Виктор Георгиев, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Кристиана Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Иван Акова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Вашата подкрепа е от съществено значение за нас. Призовавам и всички останали зрители да обмислят възможността да ни подкрепят, като станат членове на нашия канал. Вече 3 години публикуваме видеа ежеседмично, без да рекламираме или продаваме каквото и да било. Ето защо вашата подкрепа е толкова важна за нас. Като членове, вие ще получите допълнителен достъп до видеята с вътрешните ремонти на къщата и ще може да видите още много задкулисни моменти. Членството ви ще ни помогне да продължим напред и да подобряваме съдържанието си. Благодарим ви, Дидо и Кали! Тарам! Така, тук го разчистихме вече. Останаха по-стабилни железа, които ще ги караме с Миро с буса, защото тук, както виждате, няма място. Тоест, стваряме си тия перални техники. Това заминава с тези грозни буклуци. Тези и тези ще отидат на малко по-късен етап. Чакаме и Любчо да се появи, тъй че може и той да ги закара. Айде ходим да видим момчето, какво да направим. Не знам. Защо се ебаваш с Любчо, като Любчо е като жена ми, той е чувствителен и не харесва да бъде такъв подиграван. Точно заради това, защото не му харесва. Нали? Ето ако аз това. Ако не му пука, ще, както на мен не ми показа аудито примерно, няма да го базикам, ама виждам, че се засяга. Оле, за аудито, знаеш какво ми прати човек? Една туалетна чиния ми каже, ще ми даха на аудито, е отворен. Цък и го затваря. Викам, ще ти го препращам, ама няма време. Щях да те избора. Сега отиваме да видим момчето с багерчето, какво е сътворило. И така, тези плочки тук, Мирко, да те подготвя и тебе, трябва да ги натовариме. И тези ще ги направим за входа, от лявата страна на къщата, да може да не е кално като. През новия вход, който аз и ти сътворихме. Да. Окей, отиваме да видим момчетата. Момчетата ще ги видим в следващия епизод. На теб ти благодаря, че стигна до тук. Сега остава да оставиш коментарче или лайкче. Благодарим ви, че гледахте. Следващите няколко дни ще има епизоди почти всеки ден, докато не свърши сагата с багера, тъй като много изоставаме времево. Но пък от друга страна, 2 седмици, всеки ден вали. Освен това, вече сме май месец, предстоят баловете и аз ще съм на работа и няма да мога да записвам видеа. Така че, ще се синхронизират нещата. Както виждате, не сме ви оставили без видеа. Благодарим ви, че гледахте. Чао и до следващото видео.